Най-мръсният ми сън, сега ще го разкажа. Надявам се да се умичи, нали? Добре, той отива да пикае. Ако наистина се умичи, и ако си хубаво, пиши ми на лично, ама преди това ще разкажа най-мръсния сън. Значи, бях с... Не знам защо, имах приятелка. Не мога да го разберете. И, ко беше? Да, отивахме на гости на две сестри. И едната имаш, и на едната приятеля и беше там. И те бяха някъде на около 35-40, ама бруталните. И някакви големи цици такива. Едната беше руса, другата не помня, майки стеснява беше. И едната ми вика, ела ти покажа новата ни спалня, как я обзаведахме. Отидахме там, почнахме тая, както му е реда, и после дори и другата и се присъедини. И беше бахти якото, а пък неговия най-мръсен сън не го знам, защото отиде да пикае.